Здравейте хора, аз съм Фан. И днес да почнем поредица на Clash Royale. За първи път снимам на Clash Royale и ще направим да отварим много честове. Ето аз съм приготвил първия. Просто да го отворим набързо. Може след няколко дена да направя поредицата. И очаквайте просто клипа. Така. Започнем битка. Ако се чува шум от баба, кара за на малкото ми братче. Сега тръгнахме напред. И съм чисто. Опитам да разпочваме да отбракам. Скажу разпът. Ако странно трябва да се пусне. Пусне, що пусне. Чакай. Ще ги справим. Направим чакай. Добра ракета, ракета. Сега ще спра така. Сега ще спра така да игра. Но скажу да спра тези. Имам чудно така гоблин вариата. Той трябва да спитам. Добре, няма. Скелет да ни няма. Ще слушат код. Поспоем ще я загубим. Просто това ще им вижда. Добре, още няколко битки. Спред мене. Спробваме спам битки. След малко ще спрям клипът. Да го направим да не е много дълъг. Така, първият част ще го отворя. И той. Чакаме за още такива чести. Добре, сега да почнем. Как се накупим варелчи хора. И почвам с гоблин варел. Добре, много зле. Такова много яко. Нямам с какво спираме. После такова. Така мисля, че ще го спра така. Добре, тук ще го спрям. Мога да игра там, с какво ще го спрям. Така, принц. Добре, там биха. Да се би срещу моята. Ето май ще би тук. Те силно. Така. Пускай. Гоблин варелче. Ето ми. Да пуснем да помашем скелетата. Добре, там е 500. Почвам леко с тим. Стим. Добре. Милион марка. Скоро се спрем, Добре, ще спрем. Скелетон да помогнат. Моите ще бият май. Моите 6. Не, ще ми бият неговите. Бейби дракона ще ми струши всяко лъст. Старва, добре, гоблин варел. Май ще струшим теста. Добре, знаех си. Така. Този битка май ще взема. Погледам. Не. Добре, тук да я справим, а тук с какво се справим. Падна и нещо карти. Така, там скорост. Добре, следващото скорост на Wizard. Нямам ивент.
Така че сега ще спра с скелетоните ми. Така. Не, стрелците. Добре. Прави комбо. Сега ще направим комбо. Това за моето комбо. Така. Не, мисля, пускам много. И сега, штрика. Гоблин варе. Пил, няма шанс. Направо се разсмях. Така. И отворям пак този малки чест. Не ми трябва този малки чест. Така. Утре ще го отворим честа. Този. И ще чакам за още честа. И след това да е за епизода, но да направим още една битка. Поне 4 битки да станат. Добре, бомбер. Добре, ще започна с Ирко. Така. Ако ще кажеш моето комбо. Имам и комбо. И скелетоните ми. Аз съм скелетони. Развалиха и малко комбото, ама. Добре, взехме им колата тук. Не, гоблин варел. Игра, снимам клип, тихо. Шумова баба. Там ще го убия така. Ще го убия така. О, не. С бомберско ще ми помогне. Чак. Добре са типични един. Просто ми няма вторля. Добре ще убием валкирията ми. Чао. Валкирията ми е чао. Техната валкирия е пълна. Най-моето. Ще налиеш бе. Комбо. Нашето комбо. Така, майн право малко така. Ще го видим да издрапам. Така. Иди сериозно, че писи. Уизард. Едно гоблин варенче тук. Да, така. Сходи всичко. Бъде бомбера. Скоро райдер май ще го спрат. Спрям, ама този голяма пека, какво ще правим, ме? Пипо, ти влезна да ти транспорта. Какво скачиня, бе? Добре, мисля, че ще убием колата и бихме добре. Последно излезнам. И свърши клипа според мен. Така. И очаквам по едно лайкче. Сега, че се намесвам. Правим последна битка. И свършва за маска. Добре. Силен е слаб. Добре, ще започвам своето комбо. Добре, почвам един удар тук. И тук. И принц. Сега. И направихме комбо. Оби нашата комбичка. Оби, ама и аз имам комбо. И ще направя и аз едно комбо. Пил, стрелички имам. Добре. Пусни да ще хвърлям. Добре, гоблин варял. Така, скелетон няма да спрати. Как ще спрати, бе? Не успях да го защитим. Не да защитим така. И сега скоро защитим да направим от теб. Ще ме убият от тук. Ще я взема.
Ти да се забърза, бе. Дай ги. Дихането от началото се знаеш. Хора, чао. Другия клип ще е по-дълъг. Чао от мене. Се видим в другия клип.